Здравейте, аз съм Екстрабо и играем Skyblock. Да. Но са събрали само две това не почнах от начало, защото не знам. Нямам представа. Ще направим каменна кирка, едно от първите неща. Да, искам само така. Имам Toma Items, обаче няма да го ползвам. Спокойно. Взема камък тук да не си. Когато съберем един стак, ще отидем и до другия остров. Обаче първо ще си направим тук на този остров. Теди ще берем пръста. Ще преместим Cobblestone генератора. Ще се направим къща. Ще се направим в същото време и езерце. Така. Дайте да го сложа то Cobblestone тук. Какво правя аз, нали? Първо щях да ходя до това. Не да ходя. Да стигна до... Не да стигна... Да се обера това дърта. Май гад. Уй! Така... Опа, оп. Така... 4. Друго такава стънче фъркне. Така... 5, 6. Нямаме 6. Обаче имаме 5. Не имам 6. Ме вече 8. Да. Това му Cobblestone, че аз не съм разбрал за него. Ще си направим Monster Spawner. Ако успея. Защото по принцип изисква много Cobblestone. За креатив, иначе на Survival. Просто... Още... Колко? Ще берем там. Извинете ме. Щях да кихна. Как? Опа. Така. Чекайте малко. Така. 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 И колко още не остава? С удивление виждам, че не остава още към 20. Нищо. Нищо не е свършено. Тук има пушки, само да ви кажа. Аз съм си изтеглил мод с пушки.
Така, ето пушка. Да видим. Само да ви покажа, например. Да размножим нещо. Моя Доритос. Какво да размножим? Ок. Единствено. Опа. Вижте сега. Айде. Добре, ще стрелям с някоя друга пушка. 7-4. Що не стрелят? Мисля, че им трябва отпълнители. Ще взема едно такова. О, ето го пълнителя. Ето така, да размножим един вълк и гледай само какво става. Зомби вече има. Кърпар също. Ще си имам за всеки път. За всеки случай ще си взема пушка. Да мога да се отбранявам. Имам спълнители, така че да си взема ябълката. Ще си взема природния ресурс. Който ми даде дървото. Някой двали. Трябва да поглеждам, защото е опасно. Аз вече без това си имам пушки. Дайте да ги сложим те. Не всъщност бавно. Така ме. Защо? Нещо. Да се вземем само кофата, че... Без кофа сме мъртви. Ще го ползвам спокойно. Ще ползвам това не са. В началото на епизода може би казах, че няма да го ползвам. Но аз ще го ползвам. Какво направих? Да взем няколко стака такива. Абе, така ли иначе сега ползваме томарята са? Дайте да се направим така нещо. О, какво беше това? Добре, това беше от мен. Чао.